Это бы Джак кучитал. Джак, Джак, скажи здрасте. Тук ако сте гледали миналото видео, между другото с Джак сме на разходка отново. Тук беше всичко пръст. Пръст и мизерия. Но ето, че вече е цивилизован паркинг. На Джак дори му е приятно с разхожда. За къде бърза, не го знам. Спокойно бе, Джако. Чак ма дърпа, не мога да го стигна. Определено много яко е станало. Там беше пълно с мизери в края. Изчистено, направено, подредено. Само за кучета. Аз не знам какво ма дърпа, сякаш има някаква цел и иска да стигне на определено място. Единствената му цел е да души по градинките, по кълта, където са минали другите кучета. Вокъл. Явно не обича колоездачи. Спокойно бе, Джак. Днес не те свърта на едно място. Чакай поне аз да изляза от градинката. Друго си е като е малко по-топло времето и се запролети. Цветар ли ще ставаш, бе, момче? Хъпни си, хъпни си малко, миродик. Или каквото има там. Това е Джак природолюбителя, да ви го представя. Си настъпи повода. Приключа ли тук? Не, още не. Ай, сега към следващата градинка. Тук вече не е интересно. Абе, не там на главния път, бе, момченце. Ела. Едно хубаво, голямо тръскане на уши. Той днеска няма търпение за разходка, чак 2 часа го извеждам. И полудял някакъв, може да се спре. Джак, искаш ли да пусна на булеварда и да приключим? Хъпни си, тръбичка, хъпни си. Той сега пази пости, нали, понеже са великденските пости и ги спазва. Абе, ела, бе. Явно и тротинетка джи не харесва. Не е само кула ездача. Джак, много си агресивен днеска. Ела, Иванса. Спокойно. Не можеш да изпохапиш всички.
Хайде! Хайде към някоя градинка, че тук не е много безопасно. Их, те суши само ги пръска. Хайде бе! Вече сме на малко по-спокойно място. Чакай, виж котката. Виж котката. Пс, пс, пс. Очевидно ние видя нашия градинар. Природолюбителя. Черен котарак. Супер! Хората как са погрежили за градинките си. И колко много валета. Много ме кеф така, като има подредена градинка някъде. Какво си хареса тук, момче? Не, там няма да отидеш. А така, пини си водичка. Чак, котка, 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 виж котката. Веднъж да намери той страхлива котка. То тук за него е като джунгла. Ела! Пак намери да ядеш говедо. Кът някакво прасе, къде каквото види, всичко се яде. Хайде стига. Джак, ела. Виж, Джак. Не бе, виж, тук има друг кот. Ето, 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 ето. Не дей, не дей, не дей. Ще скоча на главата.
Ой, днеска направо ме измори. Постоянно дърпа на някъде. Хайде. Не виждаш, че е по-голяма от тебе, бе? Добре, че спира от време на време да се тръска ушите. Иначе голямо бързане. Хайде насам. Почна да изплезва езика, ама той и аз взех да изплезва моя. Голямо бягане. Поредните треволяци за разучаване. Малко взе да мирясва това. Май се поизмори. А, Джак, прибираме ли се след малко? Тези градинки не са му интересни. Къде се заби пък тук, бе? Джак, какво намери пак да ядеш? Не, не. Всичките буклуци изпозяде. По нея има цъфнали дръвчета вече. Зимбюли. Не, няма да влизаме в градината. Хайде. Хайде. Ако искаш си ни малко на пейка да почини си. Не? Е, хубаво. Давай газ тук. Ако искаш на булеварда. Хайде. Еми, който има опашка, ще си я гони. Не, бе. Дръж опашката. Дръж.
чаквах, не това опашка, щом те дразни, бе. Откачалник. Ева сега, виж как се върза през корема. Абе, ела, тук. Айде, прибираме се. Ако ще казваш нещо, казвай. Ако не, чао. Тиха. Това беше нашата разходка. Скоро.